that I woke up feeling this way, and I can't help loving myself, and I don't need nobody else. No, baby. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. If I was you, I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. I'd wanna be me too. If I was you, I'd wanna be me too. Размяна на телата. Четвъртък. Как се справя, мабой? Страхотен си! Продължавай все така и скоро ще има 3 малой в основния. Хайде, братле, подай ми я! Не, дай я на мен! Жак! Ли се, братле? Ами, 4, ако броим баща ти. Жак! Смисълът не е да те забарят, а да се изправяш. Винс Ломбарди, но се изправяй по-бързо. Тренер Малой, син или не, ако не се справяш, няма да влезеш в отбора. Разбрано, тренер. Ще работи над скоростта. Сега се срещна Аспен на лъскавия моден лагер това лято. Не е кой знае какъв шок. Нищо чудно. Стори ми се странно, че Аспен току-що се прехвърли, а Саси вече е под магията й. Моден лагер? Какво изобщо правят там? Кой знае и кого го е грижа. Момичета, побързайте! И така, сега ще направим смяна. Клер, днес аз ще работя с теб. Ели, ти ще бъдеш с Макензи, а Аспен, ти ще бъдеш с Саси. Какво? Но, тренер, с Саси сме партньорки от цяла вечност. Не увеличавай, Ел. По-скоро детската градина. Добре, но Аспен е нова в града От и... Ню Йорк. Бъфало, Ню Йорк. Пак си е Ню Йорк. Пак си е Ню Йорк. А и физически си подхождат по-добре. Добре, продължаваме. Добре, концентрация. Първо отбора, после ранен прием в колежа в Бостън, после ще вляза в Да, Бруинс. виждал съм списъка, Джак Атак. Братко! Не се тревожи за тренера, ти си по-бърз от всички ни. Но внимавай с онзи дъмбъл чвор ей там. С кого? С Портър? Опитва се да се вмъкне в основния състав от 9-ти клас. Би избил и зъбите на баба си, за да попречи на още един малой да влезе. Йо, ще се справиш, брато. Момичета, време е да сложите триката си за големи, защото слуховете, те са верни. Слуховерни? Училището ще съкращава бюджета и ще отреже един от спортните отбори. Така че ще бъде между отбора по бадминтон, гадост, знам, и нас. Затова, ако не спечелите срещу гимназия Силвър Лив в неделя, и то сериозно, ще ни понижат до прост клуб. Точно това казах. Така, като шах или актьорско. Сериозно ли? Но това е трагично. Тренер, не може така. Баща ми... хората няма да прекусят цял щат, за да гледат клуб. Знам много добре. О, стига де! О, небеса! Добре ли си, Керал? Това беше моя грешка. Целех се във врата ти. Ами другия път се цели в собствения си Но врат. това няма логика. Ако дойда при теб, ще те прекърша на две! Така, добре, момичета, вие ще се справите. Тоест, Сели, която е досегашната ни звезда, и Аспен, която е новата, как ще загубите? Това не знам! Жак, бъди шайбата! Бъди и стика! Бъди шайбата, стика и пространството! Ти слушаш ли ме? Не ме гледай, а слушай! Не си много корав за дете на треньора, а? Дори на удари не носиш. Нося на удари, Потър, и ще получа мястото в отбора. Супер! Слушайте, смешници. Елате насам. Добре, прилична работа. Но за да получите последното място в отбора, искам най-добрата ви игра. И не само на леда, но също и извън него. Никакви грубости. Никакви тъпи шегички. И още по-малко никакви неспортсменски изцепки. Имаме още 2 дни тренировки. Покажете ми какво можете. Искате да спасите този отбор, нали? Да. Да, така е. Всичко, което ви е нужно за това е във вас. Трябва само да го откриете. Вече не сте малки момиченца.
Вече сте мъже. Светът ще бъде вашия терен. Вие сте жени! Да чуем вашия рев! Нали? Онова, което трябва да направите, е да не се дъните. Не ме оставяйте така. Да! Не се дънете! Не се дънете! Не се дънете! Чудесно! Айде, момчета! Добра работа, момичета, но другия път не ме оставяйте да вися така. Защото това е много нелепо. О, той ще падне. Петък! Нямаме нищо. Брато, трябва да се подстрижеш. На практика си за кокче. Няма да ми пипаш косата. О, стига да е. Традиция на отбора е. А и може да ти помогне за проблемите с Я жените. млъкни. Стига си го дразни от така, Сали. С кого говориш, Мери? Сега ще плачкаш ли малко, братче? Възмъжей! Аз не плача. Дребосък. О, може и да ревнеш, когато тренера види. Да, благодаря, хора. О, малкото братче се бута. Добре, приятел. Момичета, петъчен моден указ. Ден за поли, ден за флирт. Така да бъде. Харесва ми. Добре. Ами нашата традиция? Амцузи в петък преди състезание? Бръцкинатор. Ето. Знам, че е розов, но този поне работи добре, за разлика от твоя. Тренера каза, че не го е изключил, защото е платил за година, но вероятно не е могъл. Не, няма проблем. Смятам за малко да се скрия. А тогава как ще ти пише съобщения? А пък и аз вече ти прехвърлих номера. Мама определено обичаше лъскавото. Ей, кой син, който ще влезе в отбора ни, не иска дамски телефон? Мамо? Ти какво правиш? О, заради фаншуие. Дава ти повече сила за уикенда, който предстои. Вълнувам се. Ами ти? Да. Дай на мен. Готова си? Да вървим. Скъпа, позволи ми да ти купя телефон. Баща ти оставя антиката по ред причини. Не антика, това е... ретро-шик. Придаваш твърде голямо значение на неодушевен предмет. Курс по мистични религии. Шаманите вярвали, че ако вдъхнат енергия на предмет, той ще стане тотем и ще добие власт над теб. Мамо, това е мобилен, а не пръстенът на Амгъл. Хей, Джако! Закъсня с 30 секунди за влизането в пикапа на тренера. Сега го изкарва. Знаеш, че мрази да чака. Хайде, брате! Три часа по-рано е по-добре от минута по-късно. Шекспир. Дори не е бил атлет, не е и с онези буфан гащи. Да, сър. Вероятно не е, сър. Наистина ли ще е толкова лошо, ако отборът стане клуб? Била съм в клуб по испански и беше muy divertido. А Макензи е в клуб по Натайма? Поне ще е нещо ново, а новото е хубаво. Знаеш, нова луна, нови преживявания, нова приятелка. Саси ми е приятелка. Може би трябва да пуснеш нова енергия. Тоест, Саси не прави ли точно това? Гимназия Кови. Напомним на всички момичета, партито ми е утре вечер, темата пари. Нямам търпение. Ще дойда след курса по НТИМ. Саси, да поговорим за партито на Клер. Трябва ни план как да не поканим Ели. Братле, новото момиче Аспен много е яка. Защо винаги харесвам лошите?
Обяд? Взех ли обяда? Добре. Благодаря. О, желая ти прекрасен ден. Мама те обича. Чао, мамо. Привет, кучешки дъх. Здравей, Рошлео. Радвам се да те видя. Как е? Здрасти. Как е, хубавице? Новини. Полите нямат крачоли. Ама каква Права си. излагация? Ето, добре ли? Не точно. Сас, стига. Знаеш, че носи манцози преди състезание? Ние сме гимнастички. Да, не биваше да се поддавам. Да. Така е, споразумяхме се миналата година. Миналата година не съм била вашата модна спасителка, нали така? Да, видяхте ли новата? О, Саси, виж, това е бъдещият ти първи съпруг, Джак Малой. Ти харесваш Джак? Не си ми казвала. Той знае ли изобщо коя си? Не си ли чувала за визуализация? Джак страшно я харесва. Направи го както се упражнявахме. Добре. Джак, идва момиче. Кажи нещо. Здравейте, хора. Привет, Джак. Така. Поне този път си отвори устата, брате. Да, другия път ще излязат и думи. Обичам силните мълчаливи типове. Не си станал днес, за да бъдеш посредствен. Така че победи преди да победят теб. Тренера. Як телефон, Малой? С него ли си записваш час за маникюр? Ей, нямаше ли правило? Ако започнеш разправия, не можеш да влезеш в отбора. Трябваше да знаеш. Вече опитат 3 пъти. Не, всъщност са 4. Карах 9-ти клас 2 пъти. Женчо. Давай. Първо дамите. На тренера ще му изглежда, че ти си започнал. Има ли значение? Не влизат ли в отбора всички, Малой? Получи се по-добре. О, да. Кажи с Богом на мечтите си. Сериозно ли? Имам мустаци от мляко от обяд? Мислиш, че сега ти е трудно, Сели? Нещата ще станат после скъпа. Хората като нас трябва да вземат трудни решения. Знам. Ще ми се Ели да започне да се справя без мен, без това да е супер неловко. До някъде е тъжно. Както конската опашка да не е на 12. О, ами старият телефон на баща й. Защо е привързана към него? Да продължи напред. Да, беше страшно тъжно, когато татко й си тръгна. Но все пак животът продължава и... О, това да не е папараци пюкър? Не, казва се лип глосип. Опитай го. Може би. Трябва да й кажа, че е прилепчива и тя ще се промени. Тоест, не бих искала да наранявам чувствата й. Добре. Дай още един шанс. Дръжи на социални системи, но ако тя е все така скучна на партито на Клер, време е да й дръпнеш шалтера. Бип. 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 Look down, I found a stowaway. Come back inside our hideaway. Look up, I will lift you up. Stay near, so I can feel your touch. So dark, but I heard your heartbeat on and on. Лекарски кабинет. О, щастливият ми ден. Имам ревла и хлапе с разкървавен нос. Ето, избърши си сълзите, хлапе. Здравата са те фраснали, нали? Плаче ли ти се? Няма да кажа на никого. Аз да не съм момиче. Нищо лично. Не се сърдя. Така по-малко обидно ли е? Да не съм момиче. Да, защото нямаш за какво да плачеш. Ти си момче, нали? Ако някой се държи зле, не се криеш в тоалетната. На момчетата им е лесно. Добре, престани, Питбул. В коя вселена на момчетата им е лесно? Ако някой те подлъжи да се сбиете, вас ще ви винят ли? Не, вие реввате и отивате да прегърнете майка си и да печете бананов хляб и... Добре, млъкнете. Няма да водите битката на половете. Пишете смс-и, както всички останали деца. Без припирни в моя кабинет. Този е нейн, моят е розов. Не ме гриша. Сериозна съм. И си дръжте плювалниците затворени.
Мислиш, че на момичетата им е по-лесно? Не мисля. Аз го знам. Моля те. Сериозно ли? Трябва ли да възмъжавате? А вие преобличате ли се за деня на полите? Точно така. Ще ми се да имах твоя живот. Щях да живея много по-добре. Наистина, вземи го. А пък аз ще взема твоя. Поне него няма да оплескам. Дадено. Добре, искате да се лигавите? Аз отивам до стола и ще си взема пържола. Обичам свинска пържола. Защо съм на пода? Не съм се дезодорирала. Мирише на момче. Защо палецът ми има вкус на бинти? Кал. Какво става? Чакай, кой ми е лакирал ногтите? Ти си ми откраднал лицето! Ти си ми откраднала цялото тяло! Как си влязла вътре? Аз как съм влязъл вътре? О, като кошмаре! Чувствам се ужасно! Братле, удари ме и аз ще те ударя и да видим дали чрез шамарите ще се върнем в реалността. Добре. Ау! О, съжалявам. Мъжките ръце удрят силно. Защо съм потна на странни места? И защо имам косми под мишниците? Слушай, концентрация. Какво точно правехме преди да се случи това нещо? Пишехме. Ще ми се да имах твоя живот. Вземи го, а пък аз ще взема твоя. Предизвикали сме го. Не, това е съобщение. Веднъж написах, че искам праднята ми да ме изстреля по леда. И това не стана. Добре, прав си. Съобщение не може да има такава сила. Ако вдъхнат енергия на предмет, той ще стане тотем и ще добие власт над теб. Но чакай, един тотем може. Телефонът специален ли е за теб по някакъв начин? Може би, да. Беше на специален човек. Не е за вярване. Майка ми значи не е луда. Ходи на курс по мистични религии. Ако инвестираш енергия в предмет, го превръщаш в тотем и той добива власт над теб. Братле, изключено. Глупости. Разменихме си телата. По-добра теория, господин жена? Добре, да върнем съобщенията с желанията. Искам да си върна собственото тяло. Може би е заради втората част. Писали сме, че животът ни ще е по-добър. Но не беше сериозно. А майка ти има учебник от курса, нали? Значи ще влезем в дома ти. Не мога да се промъквам там. Майка ми го пази като лиценз за пилот на хеликоптер. Ще се преструваме, че сме един друг, докато отидем там. Бързо обучение, очи в очи, да го направим. Не ме омаза из плюнката си. На практика плюнката е твоя, но кого го е грижа? Концентрация. Дай на мен. Добре, да, все едно. Първо аз. Хокеят е животът ми. Живея с татко и братята ми близнаци. Живееш само с мъже? Наричаме татко тренера и се упражняваме много. Ама страшно много. Съжалявам. Добре, аз живея с майка си, която е инструкторка по йога и организира живота си около мен и тренирам художествена гимнастика лента. Така ли се нарича? Виждал съм ви да подскачате наоколо. Нарича се тренировка. Гимнастиката си е истински спорт. Не мрънкай, балетистке! Какво, скубете ли се? Изчезвайте. Трябват ми очила за очите ти. Докарват ми световъртеж. Ще повърна. Няма да повръщаш в тялото ми. Как се носиш наоколо на тези крака? Добре, хайде. Не бива да ни виждат. Тя те харесва. Не бива да мисли, че аз... Имаме си женски код. Женски код? Просто се махни ти. Хей, Джак! Здравей и на теб, мис Саси. Значи знаеш името ми. Ели, ти какво правиш тук? Видя ли? Тя е скучна. Мама не бива да закъснява за ориенталски танци, а танците са страхотни. Да вървим.
Надявам се скоро да се видим, господин Малой. Видя ли колко е задръстена? Какво беше това? Ами, аз... Просто не съм свикнал да съм момиче, обърках се. Нали каза, че ще се преструваме? Тя е най-добрата ми приятелка и е... В момента с нея имаме проблеми, не може да влошаваш... Добре, ясно, не се размеквай. Нищо няма да влоши ситуацията повече от това. Татко да види тялото ми хленчещо. Добре, съжалявам, че изпитвам чувства. Какви са... Хайде насам. Какво? Малой! Знай къде отивам. Ще гледам един клип с тренера. Така наречения... Твой... баща. Какъв ти е проблемът, брато? Защо не ме оставиш? Него намира. Не ни облъчвай с проклетия. Много се палиш, а? И как ти е името, Анцук? Ели? Ели, аз съм Портър. Здрасти. Приятно ми е. Моля те, кажи, че не си с него. Изключено. Невъзможно е. Обичаш ли понички? Имам купон, купи дозина и вземи една безплатна. Може да ти дам безплатната. Утре, сутринта. Да, но Хей, Порти! Става ми лошо. Аз искам да изляза с теб на пържено тесто. Но само ако ми направиш услуга и не покажеш на бащата на Джак клипа. Мога да изчакам още един ден. Добре, тогава. 10 часа. Маняна. Порти. Това е страхотно. Искам вана с дезинфектант. Аз няма да изляза с Порти, нито пък тялото ми. Ей, ако ще бъда момиче, поне ще оправя нещата за мъжкото си аз, ясно? Добре, но трябва да се разделим. Чакало! Хайде, но ми се обади. Слушай, не знам как ще успееш да се справиш с тренировките днес. Не бива да се дъниш. Бъдещето ми зависи от хокея. И за мен гимнастиката е всичко. И татко ще дойде да ме гледа в неделя. Ситуацията е идентична. Ще се справя да въртя лента и да правя салта. Ти сериозно ли? Това ли мислиш, че правим? Ау! Кристалите по това чудо ми драскат лицето, което има нужда от сериозно ексфолиране. Казах ти, задръж блясъчко, аз тази реликва, докато се справим. Ако татко ми звъне и не му отговоря с женски глас, край с нас. Добре, братята ми Гънър и Страйк ще ме вземат. Гънър, Страйк и Джак да не са свършили готините имена в магазина. Тренера избра техните имена, мама избра моето. Просто гледай за симпикап, ясно? Добре, а ти гледай за югистка в червена кола. Добре, ще ти звънна, когато взема книгата. Желая ти И успех. на теб. Ели, какво правиш? Това е много опасно. Да, сър, съжалявам, сър. Тоест, госпожо... Мамо. Ей, Джако, хайде! Какво чакаш още? Покана ли? О, небеса, трябва да скоча. Как е, брате? Първи ден с тези крака? Знаеш, че не мога да устоя на кучешкото ти лице. Всичко е простено. Толкова е странно. Как мина денят ти? Направо нереално. Страхотно! С кого седя на обяд? За какво си говорихте? Майката на Клеер ми разказа всичко за партито. Ти вълнуваш ли се? Аз много бих се вълнувала. Каза, че темата ще е Париж. Уляля, удивително. Как се справяш с въпроси? Мисля да ти купим нова рокля. Тапите за уши помагат. Какво решаваш, Шаги? Малко кръц за ливадата? Навид ли си? Да подкастрим плета? Може би. Сериозно? Супер! Страйк направо ще откачи. Малко братче. Бързо, какво е да подкастрим плета? Къде го купи? Да, добре. Бързо, какво е да подкастрим плета? Не подкастрайте плета! Какво? Няма начин да го сложа. Само през женския ми труп. 5,
6, 7, 8 и се протегнете към небето. Брадичка, ще вървите с вдигната брадичка. И 5, 6, 7, 8, крака. 2, 3, 4, 5. Изпънете пръстите, сякаш живота ви зависи от тях. И се протегнете към небето, нагоре, задръжте пръстите колкото може по-дълго. Трудно е, боли ме да ви гледам. И се протегнете напред и задръжте прегръдката така и... Ели? Какво? Стана ми студено. Шантавата става още по-шантава. Да. Не, така не бива. Не. Хоп, и пак. 5, 6, 7, 8 и се протегнете към небето в стил какво направих с живота си. Крака, 2, 3, 4. Какво е това? Мирише сякаш някой е сварил зеле в чорап. Да, Страйк яде чили на обяд. Брато, чух, че ще дадеш да окося ливадата. Заслужава братска камара. Добре. Да подкастрим плета. Не ме убивай. Сега ти се виждат мъжествените вежди. Какво? Хей, Джаки, оставете съобщение или не дейте. Бих те убила, Джак Малой, но не мога без теб. Обади ми се. Саси, имам новини за нарушен женски кодекс. Току-що чух Ели да флиртува с Джак Малой. Гласова поща. Съжалявам, Джак, просто... Не искам да ми крещят. Добре, Дребен, донеси си кофата и крачолите, ще ти забъркаме протеинов шейк. Да, моята кофа и крачоли... Крачолите... Добре. Може ли да поговорим за телефона? О, да! Имаш предвид за тотема. Страхотно, да го изясним. О, Ели, толкова се радвам, че сме на една вълна. Така да речем, че тотемът има някаква власт над теб. Какво да направиш, за да я изключиш? Странно, че питаш, защото направих точно това. Деактивирах телефона ти и ти купих нов. Деактивирала си го? Ще е окончателно в неделя по обяд. Неделя ли? Моментът е направо идеален. Момент ли? Пълнолуние преди равноденствието. Равноденствието? И тогава старият мобилен план изтича. Планът изтича? Скъпа, твоята аура сякаш има ехо. Тотемна тревога! Майка ти ще изключи телефона! Какво? А не можем да се разменим без двата тотема? Да, имаме 2 дни да се справим. До неделя по обяд. Или ще останем в тези тела за винаги? Не! Косата ми! Брате? Скъпа, сега аурата ти вика. Охо! Братята ти са те пипнали, а? А сега се облечи. Баща ти иска на леда, братле. Моят баща? О, да. Да вървим, дами! Или ще играете, или ще си ходите. Великият Сантини. Това е бащата на Джак? Горкият Джак. Горката аз? Братле, взел съм ти предпазителя за зъби. Какво, да нямам бацили? О, това не е моята уста, не е моята уста, не е моята уста.
Спираме ли? Но трябва да прочета една книга. Казах ти с нощи, скъпа. Доктор Бейкър. За прегледа за отбора е. Я повтори, госпожо. Добре, днес тренировки, утрешния ден почивка и ще направим пробите за основния състав в неделя. Покажете какво можете! Са ти хванали възглавничка! Свети стикове, нацелиха му шайбата. О, и мен ме заболя. О, небеса, това е студено. Добре, Ели. Вече можеш да свалиш маската си. Не обичам да гледам игли или някакви други работи, които не ми е работа да гледам. Съжалявам. Струваш ми се малко напрегната. Майка ти ми каза какво точно става с теб. Знам, че да си замине баща ти е тежко. Да загубиш родител е ужасно трудно. Кого точно гледах на леда? Добрия стар Джак, сър. Джак. Малой, сър. Аз съм виновен. Очакването е моето престъпление и разочарованието е наказанието ми. Неизвестен автор. Но е мъдро. Виж, сър, знам, че днес се издъних, но се надявам да съм пак на себе си. Съвсем скоро. Чудя се дали изобщо трябва да ти го казвам. Но не знам като те притискам, добре ли е или зле. Както психолозите биха казали, лошо е... Ще посветим една от седалките на майка ти в неделя, тъй като измина една година от... Искам да избегна иронията сина ти да се провали в същия ден. Ясно ли е? Подстригал си се. Тя те харесваше с дълга. Добър избор. Добър избор, нали? Просто за нас е по-добре, ако продължим. Мистични религии. Сложила съм подмладяващи масла и отпускащи соли във ваната. Също съм добавила лавандулова пяна и розови листенца. Късметлийка си, ще ухаеш на букет от рози. Направо ти завиждам. Няма да вляза в тази пяна. Ей, Джако, телефонът ти все звънеше и аз вдигнах. Момиче! Ало! Ало! До някъде се боя да питам, но конкурс за хокей? Аз се боя да ти отговоря. Не. Не искам да питам за тренировката по гимнастика. Не бива да плача в твоето тяло. Добре, да се концентрираме върху решението. Чуй. Древните вярвали, че емоционалната сила може да превърне предмет в тотем и да го дари със способност да прави магия. Да, ясно. Кажи за разшифроването. Виж, майка ти е права. Обичаш да контролираш. Вече си говорил с майка ми за мен? Не само с майка ти, но и с доктор Бейкър. Благодаря ти, че ме предупреди. Небеса, прегледът ми съвсем забравих. Не се бой. Мама ме научи да бъда джентълмен. Аз съжалявам за майка ти, Джак. Те ще й посветят седалка в неделя. Супер. И аз съжалявам за това, че баща ти ви е изоставил. Благодаря. Добре, долових неловко мълчание. И продължаваме. Смята ли, че магията е окончателна, освен ако не се подложиш на изпитание? Често то се съдържа в оригиналното желание. Свързано е с съобщението, но все още не знам какво е изпитанието. Трябва да направим живота си по-малко объркан. Какво? Да е по-добър.
Нали това написахме? Не може да е това. Аз само исках моят да не е толкова кофти. Ами именно. Искахме животът на другия да направи собствения ни по-добър. Но тотемът е знаел, че трябва да си помогнем. Брато, не разбирам логиката на тотема. О, не знаех, че още си на телефона. Ще сложа успокояващия ти чай. Ето тук. Убедена съм, че е това. Кажи какво да направя, за да ти помогне преди операторът да изключи тотема ми и да останем така вечно. Добре, ако искаме да оправим живота си, първото, което ще направя утре е да удължа договора за телефона. А пък ти няма да позволиш на Портер да покаже онзи клип. Чакай, Портер очаква моето тяло, не твоето. Ако се стресне... Тогава бягай. Моето тяло е по-бързо от неговото. И ще отида на среща с космати крака. Защо не правиш упражнения? Да тренирам сега? Ще приключа с разговора много бързо. О, да. Сър, супер важно е сега да проведа разговор. Без разсейване. Ще ти го върна след пробите в неделя. В неделя? Неделя. Добре, кое е най-лошото, което ще стане? Той конфискува тотема и аз трябва да си намеря рокля за бала. Земетресение, пожар, какво? 5 часа, Джак, хайде да вървим! Да подготвим не мъртвия за деня! Хайде, ранни пилета, време е да хапнем червей! Да, още съм, момче. Събота. Всички го... Добре. Дано да ти е весело, Джак. Брате, без мъка, няма диаманти. Хайде, няма да тръгна без теб. Хайде! Ако не финишираш, край с нас. Ще се справиш. Ей, какво казваше мама? Братът е най-добрият приятел, когато ще имаш, нали? Хайде! Добре, да пробваме това тяло. Да! Този тестостерон е направо безумен. Добра загрявка. 5 километра бягане за краката. После следват тежести, напади, лицеви опори. Краката хранят вълка. Хърб Брукс. Да, сър. Да, сър. Чакайте. Загрявка? Още съм момиче. Ели, дори не искам да си помислям защо си с Джак Малой. Моля те, кажи ми, че с това не ми забиваш нож в гърба. Аспен си има теориите, но според мен ти се опитваш да ми помогнеш, нали? Не се опитваш да ми отмъкнеш момчето като някоя жена лешоят. Почакай малко. Погледни се. Къде изобщо ми беше умът? Аспен явно е дочила грешно. Другия път, когато хората подслушват, моля те, постарай се да говориш по-ясно. И още нещо. И го казвам за твое собствено добро, Ел. На партито на Клер, постарай се да бъдеш малко по... Просто не бъди толкова Ели. Ясно? Не бъди толкова Ели. Това мога да го обещая. Познавам този аромат. Ей, готова ли си за бананов хляб? И ти ли правиш бананов хляб? 2 филии бананов хляб с прегръдка с сандвич от обич. О, скъпа, това е много сладка поговорка. Хлябът е в кухнята, но прегръдката е тук. Трябва да направя нещо. Напрегната си, скъпа. Слушай,
знам, че разчиташ баща ти да се появи на състезанието, но не искам да си разочарована, ако той и Фелиша не могат да дойдат. О, имам изненада. Спаден, майка дъщеря. Ура! Ще е супер! Ей, хора, днес ще пропусна тренировката. Излизам с някого на понички. Шегуваш се с нас. Конкурсът утре е за основния състав. Повярвай ми, тези понички ще помогнат повече, отколкото няколко лицеви. Какво? О, братле! Какво Това правиш? е гардеробът на мама. Аз определено го знаех. Опитах се да вляза през вратата, сякаш е истинска врата, като онази... ето там. Проверявах да видя дали всичко още е вътре. Щом влезеш в отбора, ще сложиш екипа, който тя ти направи. Спа салон. О, кралица за ден? Или пък сладко момиче делукс? Ти избери. И двете звучат еднакво страшно. Тоест еднакво страхотни. Да. Мамо, имам ли време да свърша нещо ей там от среща? О, ще имаш време след това. Кралица за ден е дълга само половин ден. Ще бъдем кралици за деня. Понички. Джако, трябва да се разсееш от тренировките. Дано да дойдеш за игралната вечер. Малой, имам среща с Анцуга, не с теб. Ще покажа клипа на тренера. Чакай. Тоест, не може ли да се разберем като мъж с мен? Нека да оправя нещата. И как? Ще се откажеш, за да получа последното място ли? Ще изслушам как се чувстваш във връзка с това. Щом си дошъл до тук с своя смешен скутер, може да вземеш и понички, нали? Ами, добре. Но няма да ти дам безплатната. Точно така. Първо дамите, Малой. Чакайте! Не, спрете! Госпожо, спрете! Престанете! Добре. Милост! Значи това е релаксацията. От това ме е гъдел. Друга терапия ли е? Скъпа, сякаш до сега не са ти правили кола маска. Това продължава от 4 години. Първо братята, ти сега и ти искаш мястото. Това е като Хетфилд и Макой. Само че аз не съм Хетфилд, а всички сте Малой, не Макой. Но иначе другото е абсолютно същото. Портер, въпрос. Изобщо обичаш ли хокей? Така де, наистина ли обичаш играта или просто искаш да казваш, че си в отбора? И каква е разликата? Добре, може да покажеш клипчето на тренера и да влезеш в отбора, но това как ще промени живота ти? Трябва да намериш онова, което те радва и да спреш да се опитваш да бъдеш нещо, което не си. Аз съм добър само в хокея. Опитваш се да влезеш в отбора от 4 години, така че... Това е гадно, нали? Явно в нищо не ме бива. Целият ми живот е лъжа. Кой съм аз изобщо? Това е доста готина, Джаджа. Искам да видиш нещо. Клуб на Таима. Добре, ще видя клуба на Таима. Но ако не ми хареса, ще те сразя. И то в центъра. На Видеотаун. Разбираш ли ме? Заради видеото, което направих. Да, разбрахте. Добре. Така е честно. Мак, съвсем забравих, че си рок-звездата на науката. Това е страхотно. Ти ме познаваш? Да. Ти си Джак Малой, нали? Да, аз съм Джак Малой и съм момче, откакто съм се родил.
Не искам да съм груба, господине, но до някъде бързам. Как можем веднага да удължим този договор? Хачи! О, не се бойте, това са просто водорасли. Ето. Добре, аз съжалявам. Не мога да го продължа. Не майка ви го прекрати, а баща ви. Ето, вижте. Не могат да го удължат дори с ден ли? Защо мама го е прекратила? Не е била тя. Виж, малко е сложно. После ще ти кажа. Дай ми нещо друго, с което да подобря живота ти, освен да ти изкубят всички косми. Наистина мислех, че животът ти е лесен. Ехо, казах ти. Но, виж, искам да отидеш на партио Клеър и да оправиш нещата с Саси. Тя ми е приятелка. Не мога да я изгубя сега. Тази вечер бъди момче. За какво говориш, Куку? Джак Малой е готин и популярен. Бъди и себе си в моето тяло и Саси ще види, че се вписвам и аз няма да разочаровам всички там. Тя това ли си мисли? Защо искаш да си приятелка с нея? Ей, попитаме какво би ми помогнало, така че не дей да ме съдиш. Едно момиче се нуждае от приятелка. Охо, ще затварям. Благодаря, Мак. Няма проблем. Много се забавлявах с теб. Не знам защо не сме го правили до сега. Искам да е пепеливо, Русо, а не полупепеливо. Трябва да изглежда ултра готина до вечера. Прекрасна! Да, разбирам. И аз стига. Французойка ли си? Днес съм на парти с тема Париж. Сигурна съм, че ще е много автентично. О, Мауи, да бъде трешик. Освен бившата най-добра приятелка на моята приятелка. Тя би носила анцук на червения килим. Не се е развила от 5-ти клас насам. Ели домаш. Ще забъркам цвета. Ей, сега се връщам. О, весело. Вече се върнах. О, беше бързо. Тази трагична Ели. Тя вече е бивша най-добра приятелка ли? Ако не се стегне до вечера, ще бъде. Което за мен е съвсем наред, защото аз съм от Ню Йорк, а ние не си падаме по връзките с трети колела. Нали ме разбираш, сестрица от големия град? Ола! Уф. Много е отпускащо. Ей, скъпа, къде ходи? Мамо, след спато може ли да си купя гримове и дрехи? Искам да съм прекрасна за партито на Клеър до вечера. Шегуваш ли се? Искаш нещо ново? О, да го направим, скъпа. Аха, супер. Явно пак правят кола маска. Ето го и човека мистерия. Тревожа се за теб, братленце мое. Знаем, че се размекваш преди мач, но никога не съм те виждал такъв. Размеквам? О, в смисъл, че съм нервен и съм стресиран. А Замбони, има ли 4-колесно возило? Да, трябва да му помогна. На себе си, да се отпусна. Може да си почина и да се позабавлява. Не е нужно да ни убеждаваш, че трябва да отидеш да играеш у Оуен. Тренерът ще спи чак до залез. Да играе ли? Чудесно. Малой! О, няма нищо. Всичко е наред. Мисля. Ти беше прав. Открих отговора на въпроса. Аз съм инженер. Но не е на влакове. Харесва ми да правя дизайн. О, това е страхотно. О, скутерът ти със сода ли се движи? Много яко, а? Ей, длъжник съм ти. Сериозно. Звънни, ако ти потрябвам. Всичко свърши. Бил съм объркал призванието си. А ти ми помогна, Малой. Ти успя. Да не би Портър Гибс да те прегърна и потупа по гърба като брат? Да, така беше. Животът става по-добър за теб, Джако? Да, прав си.
Ей, Портстър, трябва ми услуга. До вечера ще има бягство. Леле, мацките знаят да се веселят. Ей, Портстър! О, наука! Благодаря, Портър. Това е най-малкото за човека, който ми помогна да открия себе си. Сега върви. Изстреляй по зомбита. С приятелите си. И аз имам приятели. Ще тръгвам. Имам един приятел. Той е в хранителния магазин. Много сме близки. Работи там, но е просто... Той приема нещата. Всичко е наред. Но да, тази вечер имам уговорка, така че съм доста заед и аз... Добре, разбрах. Ела с мен. Добре, ще минем през портала. Сигурно отначало ще ти е странно. За мен определено ще бъде. Политиката на нечие запознанство с групата е много сложна. Така че нека опитам Чак пак, ти дойде! О, ама Портър с теб ли е? Да, но нека само да обясня... Пица? Да, бих хапнал парче. Охо, изглеждаш прекрастично. Ели, ти ли си това? Каква тази пълна промяна? Аз... Видя ли с аз? Казах ти, че не е слух. Било е истина. Нали не мислиш, че си я махнала конската опашка за нас? Не, било е за него. Ели, отречи, ако не е истина. Знаеш колко много означава той за мен. Да, още от вчера той е моят избор за гаджет 9-ти клас. Как го допусна? Чакай! Добре, сега ги остави да говорят. Между другото, хубава шапка. Изобщо не е клише. О, мерси. Ще си признаеш ли? Дори не те разбирам. А слухове, истини... Не може ли просто... Не може ли да се сдобрим? О, искаш нещата да станат както бяха. Пинбол в гаража ми, приспиване в събота и да гледаме старите ВХС касетки. Да, именно. Съгласна ли си? Вече не си падам по тези неща. Сега сме в 9-ти клас, знаеш ли? Аз бе не права. Просто в момента не си най-добрата приятелка за мен. Ей, Ел, да потанцуваме. Да, но не обичам. Да, Нави! Дай ми още едно парче, умнико. Добре, стреляй ти. Братленце, ти ядеш въглехидрати и мазнини? Не съм те виждал такъв от... Ами, никога не съм те виждал. Да, не е редно. Виж, дисциплината е супер, но понякога детето трябва да хапне пица и чипс. Тази вечер ще си хапвам, а няма да правя коремни и смятам да се уигвам здраво ето така. Супер! Добре, братле. Дай ми това. Благодаря. Ей, виж, бар с парфюми. Страхотно! Наистина, трябва да си направиш собствен аромат. Леле, това е по-добро от войните с пръскане у нас. Правите войни с пръскане? Да, знаеш, с майка ми
Борим се с пръцкане. Харесва ми. Видях, че имаше проблеми, докато говореше с Саси, а? Да, не че разбирам и половината от думите им, т.е. слухове, женски кодекс. Да, така е. Аспен пусна слуха, че искаш да отмъкнеш Джак Малой от Саси. Сериозно ли? Ама те са това ли дрънкаха? Познай, не нейн, за да й го крада. Супер. Тоест, така си и мислех. Добре, знаеш ли, дадох обещание на себе си, че ще оправя нещата с Саси, но ако по-добре означава без Саси, има и други най-добри приятелки, нали? Значи не излизам да играя на видеоигри, не ям пица. Какво още не правя? Тоест, от твоя гледна точка като приятел. Освен, че противоречиш на тренера, което да си признаем няма да мине, мисля, че най-голямото нещо е... ти знаеш. Да, разбира се, че знам. Не знам. Аз винаги... С мацките си зле. С мацките съм зле. Чакай, какво? Аз съм толкова готин и не мога да говоря с момичета? Всички ли знаете, че не мога да говоря с тях? Да, братленце. При мен не бива повече. А имам хронична халитоза. Да говорим за това. Как мога да се справя? Мисля, че знам как. Наистина? Казвай, момиче. Тоест, кажи всичко за момичетата, господине. Добре, ами... Единствените хора, които се въртят около теб са... момчета. Може би имаш нужда от приятелка, преди изобщо да си потърсиш някое... гадже. Може би. Братле, да не би инициалите ти да са С и М, защото си супер мъдър. Супер мъдър, приятелю. Ти направо ме разби. Харесвам го. Много е скучно. Жуа де Вивър? На парти без момчета? О, моля те, ще има жуа, ако успеем да напуснем шоуто на ужасите. Бързо след мен. О, тази е добра. Добре, харесва ми това. Виж. О, Сас. О, небеса. Хей, Саси, Аспен. Престанете с това. Съсипвате всичко. Ей, какво правите? Двете се държите много неготино. Да, ти знаеш какво е да не си готин. То ти е специалитет. О, хайде, Ели, приеми шегата. Забавно е. Добре. Знаеш ли кой не би го намерил за смешно? Джак Малой. Точно така. С него сме близки. Да, толкова, че знам какво мисли. Като дупа и гащи сме. Може би не чак толкова. Странно е. Да. Почакай, едно е ти да го преследваш, но ти намекваш, че и той си пада по теб. Това трябва да го видя. Мисля, че е време за екскурзия. Няма начин тя да е 7, най-много да е 5. Но новото момиче Аспен е 9. Клони към 10. Стига, хора. Не е год да оценяваме момичетата. Ами Саси Гейл, страшно е привлекателна. Не, носи твърде много грим и е престрована. Израснахме на една улица, а тя вече не ми говори. Но какво мислите за приятелката и с опашката? Онази Санцуга. Тя е друга работа. Ели, мисля, че така се казва. Не знам, хора, има нещо у нея. Тя е истинска, знаете. Освен това, е много секси. Среща при реката. Някаква твърди, че е гадже на Джак. Все тая. Братле, тайни ли пазиш? Не. Да? Ами не знам. Охо, доста е хубава. О, да, косата ми. Изглежда страхотно на вятъра. Какво точно се случва? Целуни ме. Какво? О, Джаки, флиртаджия. Разбира се, че ще дойда на моста с теб, за да останем сами. Много е напористо. Но къде отиват? Добре, не откачай, но ги накарах да мислят, че ме харесваш. Че аз те харесвам. Какво? Защо? Защото искаше да те направя популярна. Да, но за да си върна обратно Саси, не разбираш ли, нарушение на женския кодекс е... Женският кодекс е като мъжкия.
Но мъжете ти пазят гърба, а тази ти забива нож в гърба. Типичен мъж си. Виж, ако с теб не се целунем, за всички ще си лъжкиня. Ако го направя, ще съм предателка. Супер! Имаше една работа. Да ми върнеш приятелката и се издъни. Това е безнадежно. Конкурсът за отбора е утре и няма да успеем да се разменим край с живота ми. Сега дори не мога да се погледна. Да, гади ми се от мен самата. Какво стана? Чакай! Ел, тръгваш ли си? Да, трябва да се прибере от дома до полунощ, иначе роката й ще се превърне в трико. Добре, обикновено не бих се скарала с момиче. Ела ми гимнастичке. О, женски бой. Залагам на те, Панцук. Благодаря, Порти. О, Джак, не го прави. Ти се оправи с нея, тя е твоя бивша приятелка, не моя. Ели, не се дръж като момче, погледни се. Нали така? Искаш да бъдем приятелки както преди? Добре, приятелки сме. Става ли? Шегуваш ли се? Нищо не знаеш за приятелството, Саси. Трябваше само някаква лъскава мадама да дойде и да зарежеш мен, Ел, като някой вчерашен отпадък. Може би трябва да благодаря на Аспен. Така ти показа истинското си лице. И като заговорихме за истински неща... Не! Шантавата става все по-шантава! Не, той съсипа всичко. Ели, добре ли си? Аз не съм те виждала да правиш подобно нещо. Джак! Джак Малой! Кажи къде си? Честността е първата глава в книгата на мъдростта. Томас Джеферсън. Той сериозно ли? Не го прави. Не го прави! Чакай ти, какво? Не. Не. Момчетата не плачат. Това е алергия. Влезе ми пак в очите. Те не плачат. Погледни се хубаво в огледалото и помисли как точно ще се държиш утре. О, извадил си го от гардероба. Това е всичко. Лека нощ. О, привет, Елбел! Как мина партито? Добре. Сериозно е ли? Но защо, Саси? Хайде, да бързим. О, не бива да изгуби и двамата. Държах се като глупак. Целите на Джак. Номер 1 – да вляза в отбора. Номер 2 – да играя за колежа на Бостън. Номер 3 – да ме забележат от хокейната лига. Номер 4 – да благодаря на мама, щом спечеля купата Стенли. Подписано от Джак Малой. Свидетел – Линда Малой. Съжалявам за тази вечер. Аз също съжалявам. Мир? Да. Не искам да ти съсипя живота утре. Какво ще правим?
Чакай, мисля, че ми хрумна нещо. Ако Оуен отключи Спортсплекс, ще оправим всичко. Дръж се. Още веднъж. Превърнали сте телефоните си в магически пръчки и сте омагьосали душите си, за да размените телата си? Трябва ли отново да кажа клетвата през уигване? Аз се кълна във вярност. Добре, убеден съм. Сигурни ли сте, че това е начинът? Не се сещаме за друг начин как да си помогнем. Можем ли да накараме телата си да ни сътрудничат? В мускулите ни е. Повярвай ми. Когато тичах, се свързах с силата на тялото ти. Ти го направи с моето. Ами, не знам. Ето, гледай. О! Добре, тогава. Ще те науча на някои упражнения, а ти ще ме научиш на хокейните правила. Хайде. Да, ето тук съм, станах рано и не идвам от друго място. Леле, ти си страхотен, Джако! Неделя. О, ти си станала? Така е. Определено да. Супер! Смутито ти от спирулина е готово. Ще добавя и женшен. Споменах ли колко странно е това? Брато, аз съм с трико и блясък за тяло. Не е и нужно. Бащата не е ли тук ли е? Не, няма го. Горката е ли? Слушай, ако искаш да отидеш до парзалката за О, церемонията... спокойно. Не е нужно. Сигурен ли си? Има още Не време. желая, ясно. Съжалявам, просто наистина искам да се концентрирам. Ако не се справим с изпитанието до обяд, ще трябва да ме поканиш на бала. По-добре да успееш. Ели. Тя много обичаше играта. И не само защото синовете й бяха върхът. Липсваш ни, мамо. Но сега духът ти винаги ще е тук. Добре, дами. Като индивиди блестим. Но ние, преди всичко останало, сме отбор. До края на деня, ако си свършим добре работата навън, ще има ревящи играчи на бадминтон. Ясно ли е? Да сритаме няколко перца! Нали, това е нещото, което използват в бадминтона. Да им сритаме перцата, като... Тук се присъединявате. Започваме. Да сритаме няколко перца! Следва Ели О'Брайан. Добре, това ще е изпит по хокей. 4 на 4. Тялото ти е готово. Ще те наранят. Може и да паднеш. Но ключът е да се изправиш пак. Ясно? Ясно.
Леле, клуб, ние ги победихме. Ами аз? Не беше красиво, но задраскай първото в списъка. В отбора си... Добре. Моментът на истината. Остават 45 минути. Ще ми се да си върна живота. Не! Какво стана? Защо не се получи? Ами не знам, май сме обвързани с тотема на другия. Размяна. Искам да си върна живота. Трябва да има и нещо друго. Какво друго ще има? Опитахме всичко. Тогава да кажем истината. Ще намерим майка ми и ще й се разкрием и тя ще удължи договора. Не, Ели, няма да се получи. Оуен ни повярва и тя ще ни повярва. Имаме нужда от време. Ели не е била тя. Майка ти не е дръпнала шалтера на тотема. Тя е прикривала баща ти. Бил е той. Искал е нов семейен план. Но защо би... За новото семейство. Защо не се обадиш на баща си и не му кажеш? Вероятно той може да звънне. Не, няма да отговори. Той така прави, когато се срамува, че не е дошъл. Какво правиш тук? Да вървим. Джак, няма да повтарям. Съжалявам, Мели. Аз също, Джак. Доволен ли си как игра? Влязох в отбора, сър. Да, но едва, защото другите играха по-зле. Леле, ти знаеш ли как се чувства едно дете, когато чуе това? Слушай, имаш проблем. Ако не приемаш критика, ако не можеш да бъдеш мъж и да си корав, отваряш вратата за слабостта. Емоциите ще изплуват и ще те съборят на земята. Това беше достатъчно. Днес беше страхотна, скъпа. Мисля, че знам какво става. Съмнявам се. Някой не дойде, а ти го очакваше? Слушай, когато някой, който те е подкрепял толкова години, изведнъж си тръгне и... Не искам да говоря за това. Трябва да се справиш с загубата. Добре съм. Не си добре. Отдавна потискаш в себе си случилото се. А това, че татко ти не дойде, е добър повод да излезеш всичко. Понякога хората ни липсват толкова, сякаш нямаме думи, но не е така. Тя винаги е искала да говорим. Тя ми липсва. Мама ми липсва толкова много. О, скъпа, няма нищо. Аз съм точно тук. Няма защо да ти липсвам. Аз винаги ще съм с теб, дори да не съм точно до теб. Какво не ти е наред? Тоест, обичаш ли ме? Изобщо? Съжалявам, обаче не се държиш така с хората, които обичаш. Джак, разговорът ни приключи. Не! Не е редно да ми обръщаш гръб. Ти ме нарани. Нарани ме страшно много. Остани тук и го приеми. Разчитах за всичко на баща си. Да бъде до мен. Сега ще продължа. С или без любящ баща. И момчетата плачат. И те го правят понякога.
Как се чувстваш сега? По-добре съм. О! Аз по-добре съм. Мамо, трябва да отида до тоалетната. Добре, ще взема колата. Джак! Братле, това беше наистина смело. Изля доста от сърцето си. Как се чувстваш? По-добре, просто трябваше да го кажа. Гън, по-добре съм. Истина е. Страхотно, братле. Ели, изпитанието приключи. При теб? Слушай, мисля да потичам за победата. Забавлявай се, клапе. И при мен, Джак. Да, трябвало е да помогнем на себе си. Да, нямаше да успея без твоя живот. Чакай, твоят тотем е у мен и съм при реката. Бързо! Остават 5 минути да оправим всичко. Портър, ще ми трябва сода мобилът ти. Ти чакай тук, братле. Бързо! Остава 1 минута. Готов? Да го направим. Искам си пак живота. Всичко е много по-хубаво. Искам си пак живота. Всичко е много по-хубаво. Ей, аз съм! Виж се, хокеистче! Обичам те, обичам те! Обещавам никога да не те оставим отново. Ей, какво носи под това? Няколко пласта дрехи и един бански костюм. Куковица. Хайде да вървим. Ей! Къде отиваш, Анцук? До скоро, Порти! Сега ще ме върнеш, нали? Да, но... Може ли да разхлабиш хватката този път? Приятели сме, но мъжът се нуждае от пространство. Ясно. Добре. Мамо! О! О! Сега се чувствам по-добре. Много се радвам, скъпа. Ще закопчая това. О, мамо! Остави на мен. Не е нужно да се грижиш толкова за мен. Може да излизаш пак и да се забавляваш. Аз ще се справя. Знам добре, скъпа. Дом, сладък дом. Хей, добре ли си? Доста се притеснихме. Съвсем добре съм. Радвам се да ви видя грозните мутуния. Джак! Тренер? Татко. Наричай ме татко, сине. След това, Каквото и което да е, казва... не бях на себе си. Слушай. Откакто майка ти почина, мислех, че е най-добре да бъда строг с вас, защото всеки израз на чувства би ви отворил за... Би отворил всички ни за болката от миналото. Но... Ако това ви е накарало да мислите, който и да е от вас, дори за момент, че не ви обичам, тогава съм постъпил неправилно. Обичам ви повече, отколкото си представяте. Прав си. И момчетата плачат. Елате тук, хора.
Това е заповед. Момичета, пуснах снимките от партито, плъзнаха като вирус. И дори във Франция. Апдейт! Вече не харесвам Аспен. Тя е толкова повърхностна. Татко ми писа. Пита как да прати емотикона на прегръдка. Портър, благодаря, че ми го позволи. Ще поканя Ели на среща. Кой, Джак? Не, категорично ми е като брат. Честно. Но си мисля, че знам кой би му харесал. Здрасти. Виж, това, че е в отбора, не значи, че трябва да идва с нас в мола. Ясно? Все едно. О, Ела, съжалявам. Ужасно се държах с теб. Бяхме чудесни приятелки, но няма проблем да запазя спомените и да продължа напред, ако и за теб е така. Добре. Здрасти, Джак. Здрасти, Макензи. Как е? Искаш ли понички? О, тази ми е любимата, но хапнах 5 по-рано. Уча се да деля. Толкова е мило. Казах им да пазят тишина. Зато! До скоро. До скоро. Ти си в отбора! О, тези момчета ще ми липсват. Освен мъжките камари и онова надплюване. Не колкото ще ми липсва банановият хляб. О, и успокояващият чай. Това си е релаксация. Ей, татко, познаваш ли госпожа Обрайан? Ели каза, че тя води най-якия курс по йога в града. Ей, мамо, познаваш ли треньор Малой? Джак каза, че прави страхотно смути. Май, репутацията ни предхожда. Аз съм Съмър. Аз, Франсис. Да, Франсис, просто... Приятно ми е. Слушай, ти обикновено, т.е. Били, в интерес на истината, карам пикап. Виждаш ли откъде ми е? И той е зле с жените. Ще ми се да им помогнем. Да, има 3 сина и е малко трудно. Изтри, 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 изтри. С мама ще играем на морски шах до вечера. Ще е страшно забавно. Трябва да дойдеш, ако искаш. Сещаш ли се? Аз обичам да каня хората, но не си длъжен. Обаче, ако желаеш, ела. Махни се! От килимчето ми! Махни! Кой от вас не ползва дезодорант? Страйкър. Да, Страйкър е. Ти сериозно ли? Виждали сте го по филмите. Когато един треньор направи ето така, хората от отбора подкрепят треньора, нали? Не се виждам с вас за видеоигри. Не ям пица. Съжалявам. Ти изпусна ли Изпуснах я? стреличката. Дай пак. Здрасти, Ел. Изцапах се.